Природният газ с 97% съдържание на метан е чист и екологичен източник на енергия. За разлика от пропан-бутана, той не е вторичен нефтен продукт, а се образува от естественото разлагане на органични вещества от растителен и животински произход. За да достигне до крайните потребители, природният газ минава по високотехнологична газова инфраструктура, която се характеризира с изключително ниско налягане, около 10 пъти по-малко от това в обикновена запалка. Изправността на газопреносната мрежа се гарантира от постоянния контрол на експерти от Държавната агенция за метрологичен и технически надзор. За осигуряването на спокойно и безопасно ползване, газовата инсталация и всички газови уреди в дома разполагат с прекъсвачи и газ-детектори, като към неутралния аромат на природния газ изкуствено се добавя натрапчива миризма, която да служи като сигнализация при теч. За разлика от тежкия пропан-бутан, който се оттаява на пода, природния газ е 10 пъти по-лек от въздуха и мигновено се разсейва в атмосферата. При теч затворено пространство той се издига и търси минималната пролука, за да напусне помещението. При спазването на правилата за ползване, които са на разположение на сайта на Overgas, природният газ е напълно сигурен и безопасен енергоисточник, който топли, пести и щади природата.